Снимаш ли вече? Здравейте, приятели, това съм аз, Мартин от Titan Exclusive. И днес искам да хвърля малко яснота върху един много нашумял напоследък въпрос, а именно въпроса колко често трябва да тренираме, за да имаме резултати. Колко често трябва да тренираме, за да имаме резултати, било то мускулна група или целия си организъм, зависи най-вече от нашите възможности да се възстановяваме. Какво означава това? Това означава, че всеки един мускул по време на тренировка изпитва върху себе си реално обема и интензитета, на който ние го подлагаме. Макар че няма строго определен интервал, през който ние трябва да тренираме мускулатурата си, науката и моят опит подсказва, че мускулатурата трябва да бъде тренирана между 36 и 72 час. Какво означава това? Нека да вземем нашето изходно положение, което е хикс, в случая тук. Ние почваме тренировка тук. Без значение каква тренировка извършваме, ние изхабяваме, изразходваме енергийни ресурси и белтъчни структури и в края на тренировката ние се намираме тук. Веднага след което, благодарение на храна, на добавки и на нашата почивка, ние започваме възстановителния процес. И в края на възстановителния процес, който да кажем настъпва в 72-я час, което е абсолютно субективно и зависи от интензитета и обема на тренировката, ние се намираме ето тук. Интервала между нашето изходно положение и нашето текущо положение се нарича екзалтационна фаза. Ако не хванем своя организъм в така наречената екзалтационна фаза, ние рискуваме да слезем пак в изходното положение, дори и да паднем под това, където на практика ще имаме регрес. Което означава теоретично, че ако тренираме понеделник мускулна група и ако в четвъртък ние сме в екзалтационна фаза, ако не тренираме четвъртък, ако тренираме в петък, в събота, в неделя, ние дори можем да сме в положение, в което няма да прогресираме, а напротив ще регресираме. Това на практика означава, че вие трябва да структурирате вашия тренировъчен режим така, че да имате адекватно натоварване като обем, интензивност и честота на тренировки, за да имате прогрес. Важните неща, от които трябва да извлечете от това видео, са няколко. Абсолютно индивидуализиран тренировъчен режим спрямо вас, без значение дали тренирате една или много мускулни групи, и честота на тренировките. Най-важното нещо е вие да тренирате периодично, да тренирате системно. Защото ако пропуснете тренировка поради някаква причина, вие реално дърпате крачка назад, който може да саботира вашите резултати и вашия прогрес. Благодаря ви, приятели, надявам се, че съм бил полезен.